За втора поредна година дупничани ще могат да видят десетки ретроавтомобили, паркирани на площад Свобода. Официалното откриване на парада е утре от 10 часа. Организатори с община Дупница и Сдружение Автомобилен ретроклуб Авангард София. Жителите и гостите на града могат да се докоснат до историята на колела, която ще бъде паркирана на централния градски площад, каза Владимир Димитров, председател на Автомобилен ретроклуб Авангард. Интересът към събитието от страна на участници отново е голям. Миналата година имахме записани на първото издание 65 автомобила, които дойдоха. До момента имаме записани близо толкова. Надявам се, че ще увеличим бройката. Времето ще бъде с нас, което е много важно. Така че надявам се да напълним площада. Между другото, капацитета на площада сме го смятали, може да събере около 120 автомобила, така че ние сме подготвени. Любителите на ретроколи като на ревю ще могат да видят различни марки и модели. Интересни, доста атрактивни. Това са коли, които представляват нашата култура и история на колела в нашата страна. Всеки един автомобил си има някаква история. Всеки един автомобил е реставриран с много любов и с много труд и с много средства. Така че най-хубаво е да заповядат утре след 10 часа. Това е покана от мен като организатор към всички граждани и гости на града. Заповядайте лично да ги видите автомобилите, да се запознаете с собствениците и всякакви въпроси, които имате към тези автомобили, те ще са отворени да ви отговорят и да задоволят любопитството на всички интересуващи се. Една от идеите на ретропарада е да се провокира интереса на младото поколение към реставрирането на стари и ретро автомобили. Има интерес от младите хора и това ни дава точно надеждата и силата да организираме такива паради. Целта на този парад е, освен хората да видят тези автомобили, ние се мъчим по някакъв начин да изкараме колите, които са в гаражите и които са прибрани, да могат хората да ги видят. Целта на тези паради е ние да се запознаваме един с друг, да обменим опит на някакво нещо му трябва и по този начин ние търсим съмишленици. Това е целта на тези паради. В крайна сметка ние ги организираме за удоволствие, точно както ви казах преди малко, да видят младежите, с които ние се занимаваме и какво можем да правим. Организаторите са подготвили специални награди за участниците, които ще бъдат разделени на категории. Предвиден е и приз на кмета, който ще връчи инженер Методи Чимев. За настроението на присъстващите ще допринесат и изпълненията на вокален състав Артпоп.